Какво по-перфектно време от това за коледна игра на ужасите? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Санта Кристмас Ив. Игра, в която ние ще бъдем дядо Коледа и ще трябва да оставаме подаръци по къщите. Само че какво ще ни очаква в тези къщи не се знае. Аз току-що забелязах този малък Сашко, който ме наблюдава с тези кървави очи. Притесних се. След като изгледате епизода обаче, ако играта ви е харесала, щипете лайк бутона и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, да започваме! Като всяка година, децата нямат търпение да получат своите подаръци от Санта. Колко се надявам тази мелодия да не е копирайт! Ето ги! Малките Сашковци, здравейте! Сега ще ви дам подаръци! Оу! Но тази година не е само Санта Клаус, който е дошъл в градът. А-оу! Малките Сашковци са зли! Няма да получите подаръци! Този пък какъв е? Вай, приличаше на ходещ пилон, не знам. What? Аз карам шина! Чакайте! Имаме и различни гледни точки! Добре, ей сега трябва да кацаме по покривите на къщите. Това е много яко! Еха, не го очаквах. А, мога ли да каца директно върху комина? Ето тук да речем, чакай. Надолу. И... Как се бие ръчна? Добре. Слязох от шейната. И сега трябва да влезем през комина. Това е брутално! Само че, защо се озовах на тавана? Не трябва ли да изляза през печката? Опа! Чакайте, че това е подарък, къде го хвърлих? Май не трябваше тук. Шшт! Ааа! Уау! Какво си ти, бе? Чакайте, че изтръпнах. Изкарах си акъла, това ми открадна подаръка! Ехо! Оле! Разкарай се, малък шебек! Не ме убивай! Вей! Ама аз наистина твърде много се стъписах. Чак гърлото ме заболя. Добре, трябва да сляза надолу. Надявам се този малък кренвирш да се разкара от тук. Оле, не, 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 не. Той идва да ми вземе другия подарък. Разкарай се, разкарай се, разкарай се. Разкарай се! Ето, оставам го по телхата. И сега какво стана? Къде ми отидоха подаръците? Бисквитка. Още нещо ме подгони май. Само че на мене тази къща не ми я зачитат като успешна. Което значи, че трябва да оставя още подаръци. Добре, нека се върнем до шината. Този малкият геврек ми го взе. 3 hours later. До тук даже и пътят едва ми стига. Аз мога ли да вляза през входната врата? Не, само през комина. Окей. Добре. Чакайте ме тука, Еленчета мой. Ако не ще яме Еленско за вечеря. О, не. Вече ги чува малките хлебарки как бродят. Поне дизайните на къщи са идентични. Ето го малкият чочко, който излиза. Къде обаче е сестра му? Другата малка гадина. Така. Бързо е, лъхичке. Взимай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Готово! Изпълних целта си за тази къща. А дали изродът отвън изчезна? Я да видим. О, не. Той все още дебне. Ах ти! А децата дали си легнаха да спят? Не ги виждам. Няма ги по леглата. Може да са умрели. Какво толкова? Добре. Аз да се наям с бисквитки. Мале, как ми се прияде сега? О, донатче! Него не мога да го скрускам. Ех, много малко неща са ни изготвили обаче. Добре! Отиваме към следващата къща. Много ми е чудно какво ще стане след като оставя абсолютно всички подаръци. Ох, тази светлина!
За първи път виждам толкова светещ комин. Айде, еленчета. Да потегляме. Трябва да съберем още малко подаръци. Ех, наистина така да валяха подаръците от небето, щеше да бъде чудно направо. Боцна този. Аз мисля, че те изчезват, когато докоснат земята, защото този, който не го оцелих, после не го видях повече на земята. Обаче очаквах по-малко подаръци да трябва да се сложат по телхата. Това наистина са много. Така, имам за още една къща. Като... Чакайте да си взема още няколко, че... Ако някое дете ми открадне подарък, става лошо. Идваме към тази тук къща. Оле! Абе, само аз си видях нещо да излиза от сам. Кълна се, нямам шизофрения. Тук видях нещо червено да изкача. Добре. Ето ги отново. О! Вай, къде го хвърлих? Моля си го взема обратно. Не! Това е малък проблем. Ако хвърля подарък, след това не мога да го взема. Вижте го малко. Вижте го този робокоп. О! Той се ме хареса. Чувам и другият робокоп обаче. Взимай! Взимай! Бягам, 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 бягам. О, заобградиха ме! Вижте ги! Мале, ако децата ми така бягат към подаръците, не знам. Ще ги ударя с една трупа по главата. Кво? Стана току-що. Някой се опита да ме саботира. Този там! Изчезна. Ох. Аз си мисля, че с напредването на къщите ще напредват и страшните неща. Въй, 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 въй. Добре, още три къщички. И задължително 7 подаръка, не 6. Къде ми е шината? О, въй. И тя се е стреснала. Паднала е от покрива. Спокойно бе, Рудолф. Не се притеснявай. Ножа е дървен. Опаля. Айде, влизаме в тази. И сега да бъдем внимателни. Оу. Тук има дори повече неща вече. Интересно. Не е най-съща къщата. Да. Ще става все по-трудно явно. Вратите се затварят. Ох. Ох, мале. Дали да не хвърля един подарък и да го залъжа с него? Обаче не се знае на долният етаж. С колко врати ще разполагам? А ако изляза от къщата, мисля, че целият прогрес се респаунва. Добре, еми правим ръжби. Да, открада ми подарък. А, на тебе няма да ти дам, на тебе няма да ти дам. Ти не си слушал, ти не си слушал. Лошо дете. Изчезвай. А! Къде е охата? Въй, тя е на съвсем друго място. Добре, не всички къщи са еднакви. Бързо, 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 бързо. Готово, готово, готово. И сега няма да стане нищо, нали? Ехо. Мисля, че чух някой да тропа в къщата. Има ли някой? Онзи лошият го няма. Не знам. Дечица! Носи ви корабийки! Тук обстановката стана много крипи. Не искам да съм Дяро Коледа! Оставка! Подавам оставка! Какво стана? О, вай, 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 вай. Корабики, корабики, дъжте ме. Жив, моля ви се. Искам да си ходя от тука. Бързо. Бързо.
Момчета, аз предлагам да палим. Аз предлагам да палим. Без повече подаръци. Дядо Коледа се насра. А ни остават още две къщи. Бъй, аз очаквах тази игра да не е толкова страшна. Тя не е, ден от джумскерчетата са малко така стъписващи. Просто защото ми беше по път, взех и девети подарък. И идваме в тази така доста отдалечена къща. Мале, тя е много голяма обаче. А последната къде ли е? Аха, ето там. Не, то всъщност има повече къщи, отколкото ни показва, че трябва да направим, така че окей. Остана бе. Така, момчета, без да бягате, каквото и да става, не бягате. Ясно ли е? Чакате ме тук. Ако ме чуете да пищя, влизате вътре като кунг-фу панда. Така. Добре, тук обстановката изглежда същата като предната. Те мислят, че са комбинирани две еднакви и една финална различна. Ето го. Малко зомби. О, то тръгна дори да се качва нагоре по стълбите. Бре. Научил се. Аз дали не мога да го прескоча? Ела бе. Рекси, ела. Ръв. Ела тук. Ела Рекси. Ай те и двете. Оле, те са три Рексита. Добре, аз наистина не знам как ще се измъкна от тях. Те са се стъкнали. Трима. Няма да се разберем така. Добре. Ще се надявам да мога да ви прескоча. Не, ограбиха ме. Мале, пет подаръка ми оставиха. Могат да взимат по няколко. Това е много лошо. Няма да мога да си изпълня поръчката. Дай ми подаръка, бе! Дай ми веднага подаръка! Ох, бързо да отида за още. Добре, това е наистина много гадно. Че не мога да си ги взимам обратно. А къстата е адски тясна. Тебе пък изобщо не те очаквах. При положение, че дори не съм си свършил къщата. А пък и дори да не се, аз си мисля, че тия малките ще ми вземат подаръка по пътя. Ах, това ще ме забави. Отново крипи музиката. О, не. Ето го единия шебек. Ето го другия шебек. Някакво се разминах. И не. То всичко се е рестартирало. Няма да се разберем така. 15 000 подаръка трябва да взема. Значи, оставям ги да ми вземат по един подарък. След което ги изчаквам да се разкарат. И минавам. Защото ако се бутам в тях, те грабят по няколко. Маля, за последната къща не ми се мисли колко много изродещи има. Там направо ще вляза с 30 подаръка. Занесе. Те избягаха още сега. Тук май има много зло в тази къща. А сега директно трябва да ръсна, защото иначе се събират на едно място. А така поне могат да доджна някое. Я да им сега какво ще стане. Оп. Добре. Доджнах. Взимай. Добре, тук сме готови. Бум! Ехе, доста сме ефективни. Оставили сме 30 подаръка и сме изгубили 7. Чудно. И сме изяли 10 кила корабийки, коледни сладкиши. Трябва той, Дяро Коледа, е под такъв огромен стрес, че... Тя мръсна. Сега бях тук на ла... Е, насам. Най-вероятно пак ще има същият джъмскер. Добре, този път не ме оплаши. И на финалната къща не ми се иска да знам какво ще се случва. Така. Оу! Не. О!
Ако не бях успял да се стигна до шейничката, щях да откача. Че знаете колко много бъгвам игрите и... Направо не мога да повярвам, че сега не съм бъгнал тази. А тази съм я направил, окей. Ехо, коя къща не съм? Абе, мисля, че точно тази не съм. Аз се тръгнах от нея, ама защо свети? Или те по принцип си светеха. Абе, аз съм много заблям. Няма да коментирам. Сега ще чуем. Ехо? Какво става? Тази е... Оу! Няма деца! Но има нещо друго! Какво? И защо? Ехо! О-оу! О-оу! Аз си тръгвам от тук. Има кола. Чао! Чао! Въй, попаднах в капан! Аз съм в затвора! Ю! О! Добре! Какво се случи? What? Това беше много странно накрая. Мисля, че този ме е хванал. Еми, рип! Надявам се хора да се забавлявали с видеото. Ако е така, искате още подобни кратки страшни игри, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!